Минути отпред. Уважаеми колеги, по повод на нашия празник 50-годишния юбилей на професионална гимназия по Алеко Константинов и по инициатива на синдикалните организации в училище с председатели Ваня Диликирова и Мирослав Кутев, сме поканили негово благоговенство, свещеник Николай Величков, служещ при храм, при манастир Свети Йоан Предтеча, за което много благодаря, да бъдем на водосвет за здраве и просперитет. И благоденствие. Да ни закрилят равноапостолите, Свети Кирил и Методий, всички, които работят и учат в професионална гимназия по икономика, а и тези, които са отдали дълги години от живота си, чието живот е бил мисия. Господин Борисов, първият директор на професионална гимназия по икономика, също уважи нашето тържество. Предстои една молитвичка, в която ще се прочете и Свето Евангелие, поради това, защото Ангел Господен слиза в една капалня, която се нарича Витезда по-еврейски, и един път в годината слиза в тази капалня. Там има множество народ, които били болни, слепи, хроми, от всякакви болести били болни. И Ангел Господен раздвижва водата и който пръв влезнал си допрял до водата, издолява без значение каквато болест да бил налегнат този човек. И оттам и ние ще раздвижим водата, и оттам се прави водосвета, да осветим и да се надяваме на силата Божия, като се поръсим с нея, да се осветим, да се просветим и да ни помага във всички изпитания, които имаме, така и най-вече да ни изцели духовно, душевно и телесно. Това е смисъл на водосвета. Ние казваме откъде е от Светото Евангелие. Благословен нашия Бог, сега и всяко веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий Богородек, живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущий Богородек, живот даровал. Бог Господь, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог и Господ, и не се яви, благословен идеш тие в името Господне. Бог Господь, явися нам, благословен гради во имя Господне. Ние грешните и смирените, усърдно сега да се притечем към Пресвета Богородица и да припаднем пред нея в покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смели се над нас и ни помогни. Побързай, защото загиваме от многото си грехове. Не връщай празни Твоите раби, защото Тебе заедничка надежда имаме. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Богородице, ние недостойните няма да мъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би престояла да се молиш за нас, кой би ни избавил от
беди, кой ли би ни запазил до сега свободни владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите ръби от всякакви злини, и сега и всякога, и во веки веков. Амин. Милосердие отверзи нам, благословена е Богородице, надеющия ся на Тя да не погибне, но да избавим са Тобою от бед. Ти си спасение рода християнского. На Господа се помолим, Господи помилуй. Защото си свят Божи наш и на Тебе слава въздаваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всяко и во веки веков. Амин. Не наста време всеко свещающе и праведи наш дух седия, но обрати се душу към покаянию, яко будница зовущи со слезами, Господи помилуй мя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, водами одуждили Христе, источник исцеление во всечестнем храме Деви днес. Твоего благословение, окроплением отгоняющи недуги, немостующи их враж, души телес наших. Пресветая Богородице, спаси нас, Дева родила еси неискособрачная, и Дева пребила еси Мати безневестная. Богородице Марие, Христа Бога нашего моли, спастися нам. Пресветая Богородице, спаси нас. Пресвета Богородице Дево, рук Дева наших исправи, прощение прегрешений наших испроси, легна пети нам ангельское пение. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Да се сполим да слушаме Свято Евангелие, Господа Бога да молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрост, прости, услышим Святого Евангелия, мир се. Ще се чете Свято Евангелие според Светия апостол и Евангелие с Йоанна Богослова. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. По това време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим провчи порти се намират капални, по-еврейски наричан Витездан, когато има 5 притвора. В тях лежаха голямо множество народ, болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен време на време слизаше в капалнята и раздвижеше водата, и който влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквото боли си да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За това благочестно училище и за всички, които ще учат и учат в него, и за тези, които преподават Словото на Господа, се помолим. Господи, помилуй. За високо преосвещенишия наш митрополит Николай, за честното презвитерство, за дяконство в Христа, за целият притчен народ на Господа, се помолим. Господи, помилуй. За православния български народ, за този град Кърджали и за този техникум по икономика на Господа се помолим. Господи, помилуй. За благочестието на това училище и за всички, които ще учат в него, и за тези, които ще преподават вярно Словото на Господа се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода с силата и действието си на Светия Дух на Господа се помолим. Господи, помилуй.
тая вода, очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да бъде тази вода лечително за душите и телата ни и прогонваща всяка съпротивителна сила на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да се изпрати благодата, избавлението и благословението Йорданово на Господа се помолим. Господи, помилуй, за всички, които търсят Богопомощ и защита, за да се просветят чрез светлината на разума и един същата Троица, за да направи Господ осиновен седмица на своето царство, чрез начертаването и поръсването с тази вода, за да се избавим от всяка скръб, няма беда и нужда, защити и спасени ни запази Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй, като спомни всички свети, пресветата, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и всяко да я Мария, нека се мислени си един друг от целия живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи. Защото на Тебе подава всяка слава, власт, чест и поклонение на Отца и Сина Светия Дух, сега и всяко във веки веков. Амин. На Господа се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл, чуден по дела, създател на всички видими и невидими твари. Ти пазиш завета си с милостта си към уния, които те обичат и спазват Твоите повели. Ти приемаш умилните сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо, за да не ни оплашиш за своя вид, Ти си дошъл в образ на раб, да дадеш наистина телесно здраве, казвайки: ето, Ти оздравя, не дей греши вече. И с кълчица си направил оздравя очите на слепия, и като се заповядал да се умие, с дума се направил да види светлината му. Ти рушиш основите на врайските зли, посважда соленото море на този живот и окрутяваш вълните на бедоносните чувства на слади. Ти сам човеколюбив царя, който си е дал да се облечем в снежно бяла одежда чрез вода и дух, изпрати ни и чрез вкусването и поръсването с тази вода, Твоето благословение, което заличава сквернотата на страстите. О, Владико, молим се, посвети благи нашата немощ и изцели нашите душевни и телесни дъзи чрез милостта си. Помолите на се пречистата Владица наша Богородица и Христо Дева Мария, с силата на честния животраж кръст, по застъпничество на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк, предтече и кръстител Йоан, на сте славни и схвални апостоли, на преподобните главност наши отци, велики ераси, вселенски учители, Василий, велики Григорий, Богослов, Йоан Златоуст, на сте наши отци, Атанас и Кирил, Патриарси, Александрийски, Спиридон, Темитунски и Николай, Чудотворец Миракийски, на свети Климент Охридски, на сте равноапостолен цар Борис, светите славни великомъченици Георги Понос и Димитър Мироточиви, на сте преподобни мъченици и на сте неправилни болци Йоаким и Яна, на сте славни чудотворци беседници Козма и Дамян, Кир, Йоан, Пантелеймон, Ярмолай, Самсон и Диомит, Мокия, Никита, Талой и Трифон, и на светите равноапостоли и славноборски учители Кирил и Методий, чиято памет честваме днес, и на всички Твои свети. Амин. Спаси Господи, благочестиве Христове българския род и го запази под Твоята закрила ми. Спаси Господи, помой високо преосвещенише наш митрополит Николай и всички православни епископи, които вярно преповядат Словото на Твоята истина и всички свещенски монашествичи. Спаси Господи, помилуй всички православни християни и всички учители, които преподават Словото, които се намират в тази зала и които по уважителна причина отсъстват. Спаси Господи, помилуй всички, които стоят тук и се молят с нас. Дарува им телесно здраве и към това християнско общество, служите на Тебе, бъди всичко милостив. Помини Господи, които ни мразят и обичат слугуващите наши братя, уния, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помни Господи, братите ни, които са в плен и скърби, помилуй тях и нас по великата си милост. Защото Ти си изворът на изцеленията, Христе Боже наш, с това Ти отправяме слава с безличаване Твоето Отец, пресвети благ, че това Твой Дух, сега и винаги, овек и веков. Амин. Мир на всички, да преклоним главите пред Господа, Тебе, Господи. Господи, Ти, който Боже се кръстиш в Йордан и да осветиш водата, напълни окото си, чуй и благослови всички, които чрез преклането на своята глава ознаменуваме нашата радска покорност. Удостоен, че с причащението с тая вода да се спомни със Твоето освещение и да бъде то за нас, Господи, за здраве на душата и тялото. Защото Ти си нашето освещение и Те възнаме слава, благодарение и поклонение безначално Твой Отец, със светия Богия животворящ Твой Дух сега и винаги во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православие.
и Твое сохраняй, крестом Твоим жительство. На Господа се помоли, Господи помилуй. Господи Исус Христе, Боже наш, който си благословил 5 хляба и съм наситил с тях 5000 души, сам благослови тези хлябове, че светия Твой дух е ръката на мене, грешния и недостоен свещеник, и приумножи тези блага в това училище по икономика. И освети всички верни, които ще вкусат от тези хлябове, защото си свят и благословен сега и всяко и век веков. В чест и памет на светите равноапостолни самодворски просители Методий и Кирил, принасяме Ти, Господи, тези хлябове, тази жертва в небесния Твой жертвеник. Богати обнищаша и взакаша, зискающи же Господа, не лишатся всякого блага. Богатите ще обеднеят и ще ободлеят, а тези, които вярват в Господа, няма да се лишат от никакви блага. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Поведи православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. По молитвите на свети Кирил и Методий искам да пожелая на всички учащи и учащи се Бог да ви дарува крепко здраве, сили, добър разум и много търпение. Защото децата, които идват да се учат, те не знаят и ние трябва да ги научим за това, което са дошли. Тук виждам един изключително прекрасен колектив. Искам да поздравя и директорката, и вас искам да поздравя от все сърце за това, че сте отдали голяма част от живота си тук в този техникум. И не забравяйте, че всяка работа е средство за прехрана. Има по-важни неща от работата. А сиреч, когато един ден се тръгнем от тук, да кажем, ето тези всички тук бяха мои приятели. Всички си останаха мои приятели и всички да останете приятели. Това е много по-важно от всичко друго. Защото приятелството ни сплотява, то ни дава добрини, да помагаме, да се грижим един за друг. И аз ви пожелавам по молитвата на Свети Кирил и Методий, бъдете живи и здрави, благословени и никога не забравяйте, че всички ние сме едни прекрасни приятели и дай Боже на 100 годишната всички от вас да присъстват тук и тогава да кажем, ето това сме ние приятелите и тези, които изучихме сега, учат нашите внуци и правнуци. Бъдете живи и здрави по молитвата на Свети Кирил и Методий. Още един път искам да благодаря за това, че ми поканихте заедно да се помолим и да направим водосвет. Сега, ако кажете, да отидем както при програмата.
Днес никой от тях не е починал и не се чества някакъв специален празник. Знаете, вие сте преподаватели по-добре от мене, че свети Константин Философ е приел монашество с името Кирил и след 50 дни е починал. Починал е на езическия празник, който ние така честваме, Свети Валентин. Той е езически празник и искам да ви кажа, че на този ден, 14 февруари, ние трябва да честваме нашия си покровител, ония, който ни е дал в момента да отворим книгата и да четем много повече, отколкото да го образуваме като ден на любовта. А неговия брат, Свети Методий, е починал много по-късно, на 6 април. Първоначално, тъй като църквата е желаяла да се чества паметта на тези Божии угодници заедно, защото те са прославили заедно Бога, затова е установил в началото най-вероятно се чества на 6 април, но тъй като се пада в Великия пост и в Светлата седмица понякога, според си знаете, Велик ден е подвижен празник, затова всички православни църкви са взели решение да се чества на 11 май и да се честват заедно двамата, защото те заедно двамата се извършат това богоугодно и дивно дело и са прославили Бога. В днескашното Евангелие на литургията ще прочете: никой не запаля светило и не го туря под крина, а го слага на високо вкъщи, за да свети и да осветява всички в дома. Ето това ни казва Евангелието, че те са запалили светилото на сърцата си, кандилата са запазили в сърцата и затова сега Бог е поставил на високото да осветява всички нас и да ни просвещават. Това се казва днес Христовото Евангелие. Още един път честити благословен празник на всички бъдете живи и здрави. Бог да ви крепи, искам всички вас и да изплотява, да даде мир, разбирателство и единомислие. Това са най-важните неща, за да може само в сплотение и в добър колектив ще направите така, че да израснат и добри кадри и тук да се прославим из цяла България и из цял свят да се прославят чрез вашите умения, да се прославят и вашите ученици, които тук са дошли и са гласували доверие, вие да ги научите на нещо. Така няма какво да кажа. Радостен, бъдете живи и здрави. Това е най-важното нещо.